от Цветан 1, 2, 3, 4! И вие сте в моят канал и днес пак имаме гост, мисля вече, знаете, Алекс. Може да не сте гледали двете видеа миналите. Така че ще играем Friendly Battle! Добре, ние не си виждаме кой ще бъдем. Да. Така че аз мисля да съм с ето този. Ще го разцепя. Айде. И сега мисля, че е взела един легендари. Това видео има шанс да бъде само 10 минути, не се знае. Не се знае се, но поне ще е видео. Да. Добре, ма къде си? Знаеш ли с кой съм? Не. С кой? Аз съм с Франк, чуй ме! Чули ме? Да. Малко ще го намаля. Къде съм? Видя ли ме? Не, къде съм? Откъде знаеш, може да не съм аз. Може да е някой друг. Може да е някой друг. Да е с Франк. Това не го ли знаеш? Какво? Може някой друг да се казва Цветан съзнанието на България. Здравей! Не, аз съм дет. Не, няма ме убиеш толкова лесно. Няма толкова лесно да ме убиеш. Разбра ли ме? Не, гаджета ми! Какво прави това гаджет изобщо? Не става. Алексчо! Така ще правим вечно. Къде си? О, не! Не! Добре, 1-0 за него. Аре, играем с точки, изкачи. Да. 1-0. Ето тук на екрана ще ви се изпише. И да започваме втората игра. А и всяка игра трябва да сме с различни герои. Това ни е едно от правилата. Добре. Я да видя кой ще вземеш. Я да видя. Добре. Мисля да взема най-добрия вариант. Имам даде много хубав скин на него. Мисля се досети. Не. Ще те разсепя. Ще видиш. Ще видиш, сигурен ли си? О, ти хайпърчарж ли бе? Знаеш си, че си с Пайпър, защото имаш толкова хубав скин, иска да се похвалиш на зрителите, нали? Няма да се похвалиш. Чуваш ли ме? Нали? Той имаме един от наша клас, който започва с По, който си купува всички герои скинове с пари истински. Това според вас честно ли е? А според теб, според мен не е честно. И за ваше предупреждение, скоро ще се пробвам да си направя акаунт. Акаунт. Ти го каза, но сено. Не, бегай! Мале, как се спасих. Не знаеш къде съм. Не, аз съм бегай, брате! Както пише на екрана ви, 2-0. За него. Чух го, тя с Биби. Добре, щом така ще играем. Аз ще взема някакъв по-добър май. Според теб с кой ще бъда? Според теб с кой ще бъда? Седгър. Не. Радост. Силян. Ай, сега ще разцепя. Добре, който спечели, какво ще получи? Ще получи ли лайк от някой? Не знаеш, че имаш такъв гаджет. Или който е там. Не знаеш къде си. Сигурен си знаеш къде съм, а? Как? Ти ми беше толкова. Знаеш, сега ще покажа камерата и ще те покажа. О, не.
Добре. Добре, ето ме. Ето.